случил с велики диктатор, очевидно е насочено срещу Хитлер. Добре де, аз се сетих, ти спомена за... Матнини. Е парцал и после се коригираха, защото е грубо и казаха, не, това е китайски букук. Слушам. Тези хора ли ще ни променят Конституцията? Те българи ли са според вас? Аз ви слушам, вие говорете, докато ви слушам ще потърся да видя този видеозапис, да кажем на нашите слушатели за какво става дума. Да, България очевидно не могат сами да променят Конституцията. Да, знаете, че има внесен проект. Да. Какво да ви кажа? То не очаквам да се случи една политическа смърт на 4 партии. Това очаквам и то много скоро да се случи. Тоест няма да има промяна в Конституцията, казва? Не, няма да има промяна в Конституцията и само в... Yala, yala, pama.